Някога трябва да се връща това, което е дадено. Защо? И как се разбира дали трябва да се върне или не. Сега ще кажа един метод, който е много лесен. И той е такъв. Ако примерно няколко пъти са се разкривали способностите в това въплъщение, можете да върнете. Взимате един орех, нали, не един, може да са няколко, може да са 3, 4, 5, 6, колкото вие искате. И особено ако има, ето е такива коренчета. Ето такива коренчета. Ако има, е още по-хубаво, защото ще ги вземете и ще ги накъсате. Така както ги късате, нека да се разкъсат от корени порчите и проклятията. И сега ще почистя. Нека да почистим сега. Какво трябва да се направи? Взимате един чук или камък и започвате да чупите ореха и казвате: така както се троши, както се разрушава, както се раздробява, разчупва, щупва тези орехи и черупките на орехите, така и се щупват, раздробяват, разрушават всички порчи и мислене на порчи. Черти, проклятия, заклятия, гробишни магии, заклинателни магии, които блокират свръхестествените способности да се разкрият, така както се троши тези орехи и черупките им, така и се разрушават всички черномагически въздействия, които блокират третото око да се разкрие. Така както разрушавам тези орехи и черупките на орехите, така и разрушавам с глас, замок, завист, слова лоши, дела лоши, всичко, което е казано или мислено с мислите, се разрушава така, както разрушавам тези орехи и черупките им. Всичкото зло, което е пратено и изпратено пред очите или зад очите, злото пратено в гръб, раздробявам на прах от главата до краката и от краката отива в земята. Всички магически въздействия, които са изпратени, ги разрушавам и изгарям на прах до степен пепел и връщам с три мощен удар назад. Така да бъде. Истина. И отивате, закопавате с откуп.